Здравейте, с новините по света и у нас. 4497 са новите случаи на коронавирус в страната. Положителни са 23% от направените 19424 теста. В болница са 9679 пациенти, от които 752 са в интензивни отделения. 203 са починалите, излекуваните са 3112. През изминалото денонощие са поставени 9006 дози ваксини, така общият брой на поставените вече е 445547. В България пристигат 51600 дози от ваксината срещу COVID на Модерна. До края на седмицата трябва да пристигнат и още над 150000 на AstraZeneca. А през април се очакват у нас да пристигнат около 700000 дози ваксини срещу COVID-19. Тогава се очакват и първите доставки на ваксината на Джонсън и Джонсън. Демонстрация на машинно гласуване организира днес пред сградата на Народното събрание. Машините ще са от към входа на Националната художествена галерия. Демонстрацията е организирана от Обществения съвет към Централната избирателна комисия и ще се проведе от 12 до 15, а при интерес времето може да бъде удължено. Целта е да се даде възможност на гражданите и членовете на секционни избирателни комисии да се запознаят с начина за гласуване с машини и да проверят дали те правилно отчитат подадените гласове, като ще се извърши сравняване на данните от машинния протокол с ръчно преброяване на контролните разписки. Полското правителство въвежда отнес нови ограничения. Всички пристигащи в Полша задължително ще бъдат поставени под карантина. Изключение ще се прави за идващи от зоната на Шенген, но само ако имат негативен тест за COVID. Карантината няма да важи и за студенти, работещите в сферата на транспорта. А в Румъния продължават протестите срещу ограничителните мерки срещу COVID-19. Въпросът раздели и политиците. Междувременно броят на инфекциите расте и в страната беше отбелязан мрачен рекорд на приетите в интензивни отделения. Преминаването през Суетския канал беше възстановено след близо седмица блокада. Корабът Ever Given беше освободен, но десетки плавателни съдове чакат и вероятно нормализирането на трафика ще отнеме поне 3 дни. За освобождаването на гигантския контейнеровоз са били изгребани близо 30 000 кубически метра пясък. Той беше изтеглен с помощта на 2 мощни влекача и 11 буксирани въжета. Имаме капацитет да поберем толкова голям брой кораби. Говорим за почти 420 плавателни съда, които чакат. 113 кораба ще преминат през канала за 12 часа, от 8 вечерта до 8 сутринта, а изоставането ще бъде наваксано в рамките на 3 до 5 дни. 185 бебета костенурки бяха открити в куфър по време на граничен контрол в Еквадор. Пратката била изпратена от островите Галапагос до континента. Костенурките били увити в найлони и 10 от тях са се задушили по време на пътуването. Костенурките от Галапагос се продават на цена от $5000 за брой на черния пазар. Смята се, че спасените животни са на около 3 месеца. Още проверена информация ще откриете на БНТ Нюс БГ, както и в мобилното ни приложение. Останете с предаването, продължаваме след кратко прекъсване.